Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаема госпожо заместник кмет, уважаеми господин инспектор Бобеков, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми гости и уважаеми съграждани. Живеем във време на институционална криза. Хората не вярват, че държавните органи си вършат добре работата. И малкото останала надежда е съсредоточена в местната власт и в местните служби за бързо реагиране. Те пряко отговарят за нашата сигурност и благополучие. Ако и те проявяват някаква посредственост или слабости, или усещане за каквото и да било като слабост, всъщност ще се създаде едно чувство за дестабилизация сред населението ни. Последиците от този тип проблеми биха били много тежки в едно общество. Ще има спад в уважението към институциите, демотивация на самите служители от тези институции и чувство за безнаказаност и въобще като цяло чувство за безизходица. Службата по пожарна безопасност и защита на населението в град Панагюрище е една от тези институции, в които все още жителите имат надежда. Искам да изразя своята благодарност към тази служба и всички служители от тази служба, които работят денонощно за да ни пазят и които рискуват живота си и работят в доста неприятни условия, които предполагам никой от нас не иска да попада. В доклада виждаме, че непрекъснато се преминават през различни видове обучения. Непрекъснато има различни видове изпитания за тях. Изпити, тренировки и какви ли не типове занятия. Нещо, което прави обаче сериозно впечатление, е информацията в доклада, свързана с превенцията и подготовката на различни планове, работа с оперативни щабове, синхронизация с местните власти, експертни групи, способност за адекватна реакция при наводнения, спасителни операции, химически и биологични заплахи, както и организиране на тренировки за ранно предупреждение и оповестяване. Естествено, тези ранни тренировки са свързани с сирените, които се пускат 2 пъти годишно, с пускането на сирената на втори за Ботев. И всъщност всички тези действия са свързани с превенция. Превенция е, че когато стане белята, ние сме подготвени. За да може всъщност да преминем по-леко през кризите, които идват. Те винаги носят проблеми. Няма как да не донесат. Миналата седмица реалността ни показа, че въпреки цялата тая подготовка и превенция, винаги можем да бъдем ударени по някакъв начин неприятно. И това беше момента, в който всъщност беше поставена под изпитание цялата тази подготовка, цялата тази система. И ние трябваше да видим как системата работи. Дали тя е ефективна? Дали населението беше защитено? Миналата седмица горя пожар в претоварна гара. За тези, които не са разбрали, ако има такива все още. Това беше наистина момента, в който трябваше да видим ефективността на службите. И поздравления за пожарникарите. Поздравления за спасителните служби, които се появиха на място и които започнаха да овладяват пожара веднага. Поздравления, че не позволиха той да се разрасне и поздравления за това, че всъщност нямаше жертви. Защото каквито да са материалните щети, важно е да няма жертви преди всичко. Важно е да сме наясно, че населението е било защитено. И същевременно, освен поздравленията към оперативния персонал, трябва да си зададем и въпрос доколко бяхме ефективни. Можехме ли да си свършим работата още по-добре? Знам, че за много хора е неприятно, когато някой като мен непрекъснато задава въпроса може ли и още. Защото може да изглежда като критика, всъщност аз не желая да критикувам никой, искам да ставаме по-добри. Община Панагюрище е място, в което със сигурност имаме възможност да бъдем много добри. И всъщност е важно да видим много внимателно как това преживяване премина през очите на една част от жителите на община Панагюрище. И аз ще кажа как премина през моите и на хора, които са близки били до мен и са споделили как те са се чувствали, как са го преживяли за себе си. Пожара горял преди 4 часа сутринта, беше започнал. Хората получиха официална информация за него чак след 10 сутринта. Това е близо 6 часа по-късно. Нямаше ранно предупреждаване за потенциална опасност за населението, но слава Богу имаше предупреждение в училищата и детските градини. Защото РЗИ беше разпоредило заради епидемиологичната обстановка да се проветрява често. И сега си представете в едно обгазяване евентуално, как отваряме на половин един час прозорците.
и какво случва с децата ни. В час пик, когато хиляди хора пътуваха към работа да водят децата си на училище, детска градина и никой не знаеше какво се случва, усещахме миризмата, но не знаехме дали въздуха е опасен за нас и нашите деца. Питахме се какво се случва. Чувахме сирени, виждахме движение, на някои места имаше отцепени райони. По обяд получихме първите официални резултати от компетентните органи, след като вече си бяхме се добре надишали. Разбрахме, че няма чак такива опасности за живота ни на обяд. Колеги, за гражданите това е след дъжка чулка. Защото ако ние знаем, че в 12 часа всичко е безопасно, ние не знаем, когато дишахме реално, дали тогава е било безопасно. За много хора, включително и мен, това беше много раздразнително. Създаде недоволство и доста се ядосах и аз, и доста хора. Може би си изпусках и нервите в общинска администрация, когато звънях по телефона. Случилото се е резултат за мен на системни и многогодишно подценяване обаче на превантивното уведомяване, ефективното трениране и защитаване на населението. Защото когато институциите се забавят в критични моменти с информацията, тя е най-ценното, това означава само две неща. Или плановете са просто хартия без реална стойност, или подготовката и координацията между институциите е била неадекватна и останала само на хартия и доклади. Какво се обърка в институционалната координация? Публичното мълчание на институциите създаде паника. Хората не знаеха какво се случва, появиха се слухове, страх и градски легенди. Научаването през училищата и детските градини за потенциална опасност предизвика още по-голяма паника сред родителите и населението. Резултатите за чистотата на въздуха, предоставени по-късно, предизвикаха още по-големи съмнения. Липсата на комуникация дори удари по имиджа и доверието в бизнеса, чийто склад горя. Честно казано, колеги, ако сме в една сериозна западна държава, ще да има веднага най-вероятно съдебен иск, че тази компания е претърпяла такъв имиджов удар. Всъщност какво следва? Този път имахме късмет. Този път нямахме жертви. Този път може би беше малкият дявол. И слава Богу. Ще бъдем ли подготвени тогава, ако има следващ път? Както другите общини, може да отчетем следващия път някаква статистика на жертви. Статистиката е статистика. Приключвам. Колеги, това, което жителите искат и което им дължим, е отговори на много въпроси. Хубаво е да им кажем всъщност какво се е объркало, за да се забавим с информацията. Как ще се подобрим за следващия път? Започнахме ли въобще някакво разследване по темата? Да, ние не сме институция, която разследва, защото не сме прокуратура, но със сигурност е важно да разберем процесът за предварителното оповестяване на евентуалните рискови проблеми. Не трябва да правим, колеги, компромиси. Не трябва да приемем посредствеността за норма и забавянето да е нещо нормално. И затова настоявам да се направи официален анализ на действията на всички институции по време на пожара, защото никой от жителите не се интересува всъщност кой е сгрешил, а всеки е ядосан, че не е предупреден на време. Да се изведат конкретни поуки и мерки за подобрение, да се създаде и актуализира по-ефективна система за ранно предупреждение на гражданите, да се изработят ясни протоколи за комуникация между институциите и населението и в кризисни ситуации, не само при пожар. Ами, колеги, скоро над главите ни ще започне да има пълен язовир. Трябва да сме готови за това. За мен е важно да имаме финално изготвен план за ефективно обучение и подготовка на населението при аварийните ситуации. И уважението към институциите няма да идва от техните титли. То ще се гради с почтенност, прозрачност, грижа и дългосрочни ефективни резултати. Ако искаме по-сигурно панагюрище, не можем да си позволим комфортната посредственост. Още веднъж поздравления за работата на момчетата на терен, но нека от днес започнем с ефективна работа, въвличайки ефективно и цялото общество да градим по-безопасно панагюрище. Благодаря за вниманието.